Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя един тристаен обзаведен апартамент с уникална гледка към Панчарево. Това е мастер бедрума или родителската спалня. Обзаведена, готова за нанасене. Това ни е втората спалня, пригодена с две детски легла, бюро. Имаме обща тераса за двете спални, нашия гардероб и съответно това ни е коридора. Баня и туалет на едно, баня и туалет на две. И един приятен и използваем гардероб, където са ви пералнята, сушилнята, заедно с термопомпата. И имаме подови. Дойде време и за нашата изненада, а именно клетката от хола ни. Езеро Панчарево. Вече сме в хола, заедно с кухненския бокс. Това не е бокчето, оборудвано с всички електроуреди. В тази страна ни е секцията, място за телевизор и разкошната гледка. Ето е нашата гледка. Честно да ви призная, ако не бях си купил вече имот, нямаше да се замисля. Със сигурност бих си пил кафето сутрин рано тук и след обед бих завършил с няколко реда от една книга.